Ден 9 от трансформацията ми на мотор. Станах механик. След като получих коментар под мое видео, дали когато си чистим мотора трябва да му смазваме веригата, честно казано нямам никаква идея дали изобщо някога е чистена и смазвана веригата на мотора по принцип, и още повече нямам никаква идея как се прави това нещо. Нямам никаква идея как се отваря това дори. Пише ли? Ама просто трябва да се махне. Да, добре. Окей. За това е време да запретна ръкави, да изгледам един туториал на някой индиец в YouTube चेन क्लीनिंग और चेन लुब्रिकेशन के बारे में и да се залавяме за работа. Но първо трябва да се вземат продукти, с които да го направим. Какъв е шанс според тебе да си скъсам самостоятелно веригата сега? Няма такъв шанс. Добре, ще видим. Тук искам да благодаря на Motomall Пловдив за съвместната работа, като стойката за мотора и комплекта на iPhone са предоставени специално от тях. А скоро ще има и промокод в сайта им, с който ще може вие да ме подкрепите. Ус! Да продължаваме към работата. Така, какво имаме тук сега? Бата, кой да факти ги гледа тия тъпоти, бе? Ще се оправим, бе, ние сме балканци. Бата, я да видя всичко нарисано правилно. Сега схемата каква, обаче какъв е проблема? Кога сте сами, мотора е настрани, няма как, почти няма как да стигнете мотора, трябва да рискувате да го изправите и да го държите тук сами, мога да го изпуснете, може да стане много зле. Да, просто ще намерите някое по-голямо камъче, да го попрете на стойката, така ще го изправите колкото можете и ще стане доста по-лесно. Повдигате леко мотора. Ето сега, мотора ви е доста по-изправен. Не стана това, което си мислих, ще стане. Успяхме. Окей, дигнахме гумата. Гумата може да се върти. Гумата може да се върти. Всичко ще бе. Бада всъщност като някакъв бати механика. Кое е за почистването? Това май с маската. Chain cleaner, да. Това трябва да е за почистването. Fuck on the back and this bitch out of squirt. No, you didn't get this shit on my purse. Ooh, go get this bitch a new purse. Cool, I saw my car, don't feel it. She had a lane, she healing. Now she on the plane, she chillin'. And she supposed to pick on the Grammy, feel it. I know that nigga won't kill her, cause she in the villa gon' hand with the killer. Man, in my plan to get rich, I'll pull up, I jump out the lane, me and jiggle. Whoa, this that ghost shit. Little bitch tryna act smart with me, but she don't know shit. 7-Eleven, I bought all the backwoods sodas and Trojans. It's like 500 bitches at the crib and we still let them all win. О, бате, всичко ме заболява, че да съда така. Мацинка. Ще ми даде ли да погара? Няма да ми даде да погара. И разбира се, след целият този мазаляк няма как да не пробваме мотора, дали работи и всичко наред ли е. Исках да усетя нещо малко повече от просто дреха. Влезем в системата като комета и даже не се опита да оцели момента. Издай ми всичките си най-съкровени тайни, можеш да ги кажеш, бебе. И знай, че филмите ни даже и да нямат край, тук съм да знаеш. Ела се смей в моя свят, не си фенка. Имаш моята мъжка дума, няма да си бедна. И с тебе кът съм друга, няма да погледна. Имам нужда от енергията ти по мен, да. Тик-так, така, времето минава. Ти си тайчина, ти вече май го няма. Твоята красота, всичко задминава. Буйната коса и с вкус папая. Как да се нахраня с окриски? Любовта се бранят в кавички. Това, което сме с тебе, търсят всички. Ама е скъпо и не лафя за парички. Аз и ти, двамата, енергия, пръщи, няма драма. Не,
че не си за славата. Съмнения и лъжи там останаха. Исках да усетя нещо малко повече от просто дреха. Влизаме в системата като комета и даже не се опита да оцели момента. Всичките са най-съкровени тайни, можеш да ги кажеш, бебе, и знай, че не мога да те виря с друга и себе си не мога с друг. Не е в моята природа, даже да го правя напук. И нека си остане между два мани, защо ние да пускат слух. В този филм и двамата сме вкарани, защото го играем като чужд. Аз губя се, когато съм с тебе, сме двама, влюбени в нещо повече от обмяна. Будя се отвътре, да и нищо не става. Те търсят любовта, но там, където я няма. Губя го с тебе, миналото, като си с мене. Едното знане е далече, ми разсещам само като в твоите ръце съм. исках да усетя нещо малко повече от просто дреха. Влеземе в системата като комета и даже не се опита да оцели момент.